сега следва темата, която развълнува голяма част от българите. За първи път българска актриса е номинирана за Оскар. Професор Божидар Манов е тук, за да коментираме успеха на Мария Бакалова. Как коментирате този успех, професор? Като българите с вълнение, защото аз си позволя да кажа в началото, като едно шеговито въведение, от 3 месеца в нашите медии има 3 теми. Изборите, ваксините и Мария Бакалова. Това само по себе си говори. С изборите няма как привикваме, ваксините малко сме объркани, а Мария Бакалова наистина създаде прецедент с изключителния професионален успех. Вече е известно, защото от вчерашния следобед и днес целият ден всички медии, телевизии, ефирни, интернет и така нататък добре информираха, че тя има една биография в българското кино от 4 игрални филма, участие в 4 игрални филми и няколко късометражни, в това число студентски и т.н. И с този много скромен, така да се каже, актьорско CV, отива на кастинга в Лондон и оттам в снимачния терен на Борат 2. Това е наистина изключителен професионален успех. Подчертавам, аз ще се опитам тази безспорна, въодушевена радост и дори еуфория в медиите, която се нарастваше през този период от време, се опитам леко да я нюансирам. Изключителен професионален успех само за тези 2 месеца. Тя има над 40 номинации, от които 27 потвърдени с награди. И тази последната, Оскаровата номинация, черешката на тортата, която на 25 април може и да се сбъдне. Тоест, вътре в рамките на професионалната гилдия и професионалния размах, това е безспорен успех. Никой не може да излезе срещу този безспорен аргумент. На второ място, този изключителен професионален успех, който доскоро беше затворен в работния екип, сега вече е масово, той придоби изключителен публичен успех. Световните новини, вече за нашите медии стана дума, те са тотално подчинени. И от тук на трето място е въпросът за творчески успех на Мария. Той предстои. Тук бързам да кажа, че добре проследих коментарите и това обособяване на две групи, така да се каже, коментатори, безспорни фенове и някои отрицатели. Това изглежда малко странно, като все едно, понеже става дума за Америка, Гранд Каньон, на двата ръба на каньона стоят две групи хора, нещо си говорят, ама не се чуват, не се разбират. Така и всички са с полярни позиции. Полярни позиции, но през 2 км на каньона нито се чуват, нито се разбират, а за друго става дума. Младите актьори и актриси, разбира се, всички актьори, но особено младите, са в някаква степен заложници на режисьора. В случая, не толкова на режисьора, а на неформалния лидер на този проект Борат, първия филм и сега втория, Саша Баран Коен. Защото, впрочем, филмът има режисьора, но никой нито чу името му, нито го слага в важните имена и на номинациите. Джейсън Уолинър. Добре. На къде отивате, професор Манов? Че имаме много талантливи млади актьори и не чак толкова талантливи режисьори, които да ги изведат на голямата сцена ли? Тук въобще не говоря за това. А ние имаме едното и другото. Но става дума за този шанс, късмет, птичето, което кацва на рамото. И в случая рамото с това е една много силна ракета-носител. От тук тръгва фактически разговора за това. Мария с актьорския си талант, който е безспорен. По-нататък може би ще дам един илюстративен пример. Но тя попада след кастинга, успешен кастинг, попада на ракета-носител. Това е един филм с ясен политически вектор. Той излиза в навечерието на президентските избори в Съединените щати, определено атакува висшия политически естаблишмент на Републиканската партия, знаменития епизод с Руди Джулиани, този любовен капан, който му спретват в хотелската стая и така нататък. Това безспорно не може да остане незабелязано. Професор Манов, понеже времето бързо напредва и края на предаването ни ще настъпи съвсем скоро, трябва ли да бъдат по-агресивни българските млади актьори и режисьори да търсят такива ракети-носители, за да могат да излязат на международната сцена по-ярко? И без препоръки те са. Така тази професия предполага умение да се пласираш в конюнктурата. Но в случая става дума за друго и това искам да го отбележа. Извън тези обстоятелства, които са отвъд ръба на добрия вкус, за филма говоря,
Мария показва безспорен талант. И има епизоди във филма, които декларират това, защото тя носи една спонтанна искреност, която се трансформира в достоверност и това печели зрителя. Дори имам един конкретен пример, те са няколко. Да. Епизод, дори не епизод, кадър. Когато в един кадър тя успява от тази шаржирана, иронична бурлеска за секунди да премине в сантиментален, умилителен сантимент. Тя каза в интервюто за БНТ, човек трябва много да работи, за да постигне този успех, и каза нещо за себе си. Работи, мисли, бъди прилежен и пак работи. Разбира се. В това ли се крие успеха на тези, които се получават номинация за Оскар? Не само в това, първо място е талант, разбира се. Добрия шанс, добрата драматургия, добрия екип, възможността да се пласираш в този творчески колектив, който ти изнася в професионалния успех, и оттам нататък съдбата и късмета. Но в случая тази номинация е повече от обичайните, защото се случва на абсолютен дебютант в американското кино. Така са записани във всички фишове, че тя няма никакви предишни номинации, няма никакъв опит. Тя има бъдеще, което е пред нея, както и вие и казахте. Тя на снимачната площадка вчера научава. Тя в момента снима друг филм, който е COVID-комедия. Точно. Как тази, за да завършим, тази номинация как ще повлияе на българското кино? И дай Боже, получаване на Оскар. Ами, вероятно с малко самочувствие. Аз не вярвам в това, че отваря вратата и отутре всички български актьори ще отидат там. И това не работи точно по този механизъм. Шансът е индивидуален, изборът и успехът е индивидуален, но създава самочувствие, защото ние в крайна сметка имаме една номинация за анимационния филм на Тео Ушев, Сляпата Вайша, а още преди 30 години един студентски Оскар за един малък филм, концерт, филм на Златин Радев, който имаш, но не официален студентски Оскар. Така че това е решителна стъпка напред. Теодор Ушев обаче работи за Канада. Трябва също да го отбележим. За Канада, пък случая Мария е в американски филм. Саша Барон Коен и нейния режисьор. Но вижте, очакването на чудото не бива да бъде просто очаквано. Нейните думи работи, дисциплинирай се, бъди упорит и така нататък, те не са празни приказки. Аз може би впечатлен от нейната чистосърдечна достоверност, вярвам в това, и на тези думи вярвам. И дано те да са наистина онзи невидим помощник, който ще е тласка напред. Добре, нека така да завършим. Много ви благодаря за коментара в нашото студио. Професор Божидар Манов, сега останете с последния печели. Довиждане!